нещо невиждано, нечувано от наша гледна точка. Ние не можем да разберем. Те са имали машини за телепортация, летящи чини и всякакви такива неща. Какво сме забравили от древните цивилизации, което днес ни куца под някаква форма или имаме възможност отново да опознаем? От моя гледна точка сме забрали почти всичко. Той има една така мъдрост, нали, който не вярва в магията, никога няма да открие. Така че всичко това, което ние сме чели или може да се представим в нашата глава за магиосници, магии и всичко останало, те са могли да го правят. Не знам как ще прозвучи, ако кажа, че на Марс има цивилизация и има достатъчно вече доказателства за това. Това не ни ли прави най-отговорни? Наистина, вярвам, че нашата отговорност е огромна. Може би затова доста голяма част от обществото все още се дърпа. Тъй като малко като нали, да си помързаваш събота или неделя, ако да кажем си работил и искаш да поспиш малко повече. Те просто искат да поспят малко повече. Най-различни хора имат различни преживявания, спомени от предишни животи и така нататък. Забравено ли е всъщност? Защо сме тук? Откъде идваме? Накъде отиваме? Въпросът за нашият космически произход вълнува хората от хилядолетия и с нарастването на нашето разбиране за Вселената нарастват и мистериите, които заобикалят нашето съществуване. Докато сме фокусирани в това колко пари да изкараме или кое нощно заведение да посетим следващият уикенд, забравяме, че не сме тук случайно. Вървим по пътеката на забравата и дори често не желаем да слезем от нея, защото сме пристрастени. Каква е алтернативата? Шанс да разберем кои сме и да творим реалността си сами. От легендите за Лемурия и Атлантида до футуристичният свят на Аватар на Джеймс Камерън или дълбоките послания във филма Люси. Някои предполагат, че нашият произход е извънземен, посочвайки древни теории, които предполагат, че нашите предци са били посещавани от същества от други светове, които са споделили знанията си и са помогнали за оформянето на нашето развитие. Други търсят улики в митовете и легендите на древните цивилизации, изследвайки историите за изгубени земи като Лемурия и Атлантида, където се твърди, че са съществували напреднали технологии и знания. Но докато продължаваме да изследваме мистериите на нашия космически произход, ние сме изправени пред нови въпроси и възможности. Възможно ли е рептилиите, както предполагат някои, да са изиграли роля в нашето сътворение? И какво казва филмът Аватар с описанието на един взаимосвързан естествен свят за нашето място във Вселената? Редно е да вземем предвид и по-голямата картина. Защо сме тук? И на къде сме се запътили? Дали сме просто продукт на случайността и еволюцията или има по-голяма цел на нашето съществуване? И докато гледаме към бъдещето, каква роля ще играем в оформянето на съдбата на нашия вид и на Вселената като цяло? Отговорите на тези въпроси остават забулени в мистерия, но пътят на самото изследване е също толкова завладяващ, колкото и отговорите на вечно задаваните въпроси. Какъв е нашият таен произход и каква е нашата история като едни древни същества? Днес на гости ми е Пламен Топузов. Казвам здрасти, добре дошъл, изключително ми е драго, благодаря ти, че си при нас. Здрасти. На мен също, много ми е приятно, благодаря за поканата. Откъде идваме? Наистина, дълбок въпрос. Дека започнем така да кажем на зрителите, че това, което ние ще разкажем може да го възприемат, ако искат, като един вид приказка, тъй като доказателства все още за това, за което ще говорим, има съвсем малко за Атлантида, за Лемурия, за духа, начина по който той се е проявил в физическото тяло. Дълбока, сложна тематика, но на хората им е все по-интересно, сигурен съм в това. И ние знаем, че нас ни казва, че сме петата раса. Това сме го чували. И наистина е така, ние сме петата раса и преди нас има още 4. Може да разкажем на зрителите как духа се е материализирал в тялото и общо каква е нашата цел, за какво сме тук. Откъде тръгваме
като първа раса? Ние наследници ли сме на първа, втора, трета, четвърта или ние сме тези, които са стартирали всичко? В смисъл, ние сме, нека да кажем, като деца на някаква по-зрели цивилизации. Ние сме малко още незрели, но сега започваме да вървим в тази посока. Целта от това, което аз знам и това, което аз съм изкарал от кашовите записи, го наричам Вселенската информационна банка, нещо като Google, което съдържа цялата информация. Нали? Дори може да кажем с две думи, буквално, че аз виждам Бог като нещо, което събира информация. През цялото време събира информация, през милионите или трилиони години на съществуването на сътворението и всяка една мисъл, чувство, емоция и действие директно влиза в тази Вселенска информационна банка, или както едно време се наричали древните акашови записи, както в момента на нас цялата информация отива в Google, по същия начин цялата информация от всеки един човек, всяко едно същество, които са живяли някога на Земята, дори и тези, които ще живеят в бъдещето, тъй като там времето тече сферично, тази цялата информация отива на това място и ние имаме достъп до това. Това е като, нека да приема един вселенски Wi-Fi, за който нас просто ни трябва парола. И ако ние може да се логнем, да влезнем чрез определена парола, може да точим всякаква информация. Каква е паролата? Паролата е едната от паролите. Той има различни пароли, но едната от паролите е любовта. В смисъл, влиза се чрез любов. На хората звучи много праволинейно, но когато човек сърцето му е отворено, поне аз влизам по този начин, чрез сърцето, мога директно да се логна в тази Вселенска информационна банка. И това, за което ще говорим в момента, съм го взел там тази информация. Тя не е моя, но аз мога да бъда преводач, да кажем. Аз бих казал, че всички ние сме посланици под някаква форма на дадено количество информация. Всеки от нас играе различна роля и това, което ще си говорим днес, е една прекрасна гледна точка. Нека да си пофантазираме в тази прекрасна обстановка за нашите прародители. Това може ли да се каже, че е вярно? Да, на 100%. На 100% и наистина ние на някакво ниво всички сме свързани с това място, а въпросът е кой вече колко е готов да даде от себе си, за да се порои в него. Един вид, нали, ако се представим, както беше света примерно преди 20 години, сега е много по-различно с модерни технологии, но човек, ако искаш да придобие знания преди 20 години, да кажем, отива в библиотеката, примерно, и там седи, рови се в книги и чете, докато примерно неговите аверчета, да кажем, или нали, са ученици, там каквото и да е, те ходят по дискотеки, на почивки, на лагери, забавляват се, докато човекът стои там. Така че той дава от своето време, вместо да се забавлява, той дава от своето време, така че да, всеки има достъп, но не всеки иска готов да плати цената да го направи. Но ако човек се постарае, има тази възможност. Какво сме забравили от древните цивилизации, което днес ни куца под някаква форма или имаме възможност отново да опознаем? От моя гледна точка сме забрали почти всичко. А сега сме на път да си припомним някакви неща и то наистина се случва, особено последните 5-10 години в България, тъй като информацията е много навсякъде и натрупването на тази информация започва да променя всичко за нас. Но от моя гледна точка сме забрали почти всичко. Ние виждаме сътворението като едно малко, да кажем, едно парче от един огромен пъзел. И нали, тук, ако се прояви това е материално его, за което нали, може да поговорим в последствие, тогава човек си мисли, че това петно, което той вижда от една картина, да кажем, ако има един пейзаж и човек вижда едно синьо петно в небето, една част просто от пъзела и той си казва, това е всичко, което е. И той вярва, че това е цялото сътворение, но това е просто едно парче от самия пъзел. Не искаме да излизаме от собствената си представа, не ни харесва. Какво ще видим в неизвестното? Наистина е така, но напоследък забелязваме, че на хората им се налага
В смисъл, те може би не искат, но може би зрителите сами ще преценят за себе си. Аз вярвам, че им се налага, защото времето се променя много бързо. Това най-вече зависи от слънцето, от климатичните промени, от замърсяването, но всичко това е вследствие на място, на което се намира слънцето в галактиката, тъй като то също се движи и на това място не е било от много хиляди години. Така че то прави един процес на равноденствие, то е едно въртене около Слънцето, около централното Слънце на галактиката. И нашата планета Земя и всички други планети в Слънчевата система го следват. И това прави голямата разлика в момента, така че ние навлизаме в процес на пробуждане, и който ще доведе до следващия етап, който ще бъде възнесение, нещо през което е преминал Исус и много други учители преди него. Така че на хората ще им се наложи да го направят, дори и да не искат. На времето древните атланти, поне това, което имаме като информация, или лемурийци, те са имали малко по-различен метод за приемане на тази информация и за прилагане. Някои от тях са имали технологии, други от тях са били по-свързани с природата. Към кое да се стремим ние сега? Кое нямаме, кое имаме, но не желаем да проявим? Какво сме готови да научим от тях? Готови ли сме в същото време да учим от тях? Аз вярвам, че ние носим тази ДНК вътре в себе си и информацията отключва определени сетива в нас, които започваме да виждаме реалността малко по-широко от преди. С доста хора се случва така или иначе. И може да разкажа за първите две цивилизации съвсем накратко, тъй като то е много сложно за нас да разберем точно какво си имам предвид. Но първата цивилизация, те са били кълбовидни същества, което е било само енергия. Нещо, което е много трудно. Те са били просто имали светлинно тяло. Не са имали плътно физическо тяло, а са имали само светлинно тяло, което се нарича Меркаба. И това светлинно тяло е било единственото, което са имали първата цивилизация. За нас е много трудно да го разберем, но има една книга на Анастасия, тя е поредица, мисля, че автора Владимир Мегре. Там в един момент тя е едно момиче, което той намира в Сибир, в безкрайна тайга, гора, и те, когато тръгват, вече не помня в третата или коя книга, тръгват хората да се интересуват от това момиче, тъй като тя живее много по-различно от всичко, което сме си представили. Наистина много интересна историята. Се появява едно кълбовидно същество, което я пази. Така че това е първата цивилизация, това сме били ние, нашите прародители, някога много отдавна. Казахме да го приемат зрителите като една приказка, така че тъй като това са неща, които са много дълбоко в подсъзнанието и ние няма как да дадем доказателства за тях. Малко като приказка, ако го погледнат и да го почувстват най-вече със сърцето, тогава човек може да усети такива тръпки отвътре, топлина. И втората цивилизация, вече духа започва да се оформя, но все още е бил безплътен. Може би така малко плътност, нещо, което си представяме духовете ние. Mm-hmm. Хем има някаква форма, но хем в същото време е безплътно. Може би минава през стени и така нататък. Те са били, духа бил огромен. Може би това, което сме чели като информация сме черпили, е, че са били, може би, високи 15-20 метра, може и повече. И с течение на времето духа е почнал да се смалява, докато тялото прави все повече плътност. И това е втората раса, преходна, която малко може да кажем за нея. Нека да кажем, че те са заживяли по времето на динозаврите. Когато е имало динозаври, огромни същества, тогава този дух е живял по този начин в материята. И може би те са били толкова високи и големи, че динозаврите са били както са конете за нас в момента. Mm-hmm. Така да си представим, може би. Нещо подобно е било. И стигаме до третата цивилизация, което е Лемурия. Само една секунда, спирам те. Това, което ни разказваш за 5 раси, същото ли е това, за което говори Елена Блаватска? Или това е различен поглед
от това, което представя тя и Рудолф Штайнер? Мисля, че говорим за едни и същи неща. Не бих казал, че е много различна гледна точка. Не знам как ще прозвучи, ако кажа, че колкото по-напред отиваме, толкова по-ясна е за нас картината, нека така да кажем. Така че това, което казвам, аз го виждам като нещо, което се е случило. Това, за което те говорят, също е много вярно. Нека да вземем предвид, че ние говорим за един период от милиони години. Така че, нали, аз искам да фокусирам повече върху голямата картина, докато според мен те, нали, малко повече така в детайлно се разглеждат нещата. Да, как са изглеждали, по какъв начин са се развивали. Точно. Аз не искам да забиваме, да зумираме толкова навътре, да гледаме как се изглеждали и точно какво се е случило. По-скоро да опишем, нали, тази голяма картина, този пъзъл, да може хората да си наставят повече парченца за тях самите и да им се разшири гледната точка. По-скоро. Третата раса. Третата раса са лемурийците. Лемурия е много интересно нещо, вече тъй като почва да става по-близо до нас, има общо с нас и затова е по-лесно човек да разбере точно за какво говорим. И тук може да дадем, нали, като референция филма на Джеймс Камерън, който вярвам, че всички сме гледали. Сигурно няма човек, който не го е гледал. Аватар, ако някой не го е гледал, бързо да поправи този пропуск, нека да го запълни. Така че, особено говорим за първата част, в която, нали, действо се развива на планета Пандора. Аватарите са готините същества, които живеят с природата и са едно цяло с нея, пък ние хората, нали, отиваме за пари там. Оптениум, ли как се казваше, един метал, да копаем, нали, за бизнес. Това цялото нещо не се е случило на планета Пандора, ние знаем коя е тя, а това се е случило на планета Земя и лемурийците са аватарите, а хората, които ги дават, са един вид ние, това са марсианците, а реално те са унищожили тяхната атмосферата на Марс. На Марс има цивилизация, има достатъчно вече доказателства за това. Има цивилизация на Марс, която е приличала много повече на това, което приличаме ние, отколкото на аватарите, като външен вид, без да забиваме в подробности. И марсианците, те са били воинствено настроени, бога на войната Марс в римската митология. И те са били воинствено настроени, дошли са на Земята, унищожайки своята планета, атмосферата на Марс. Нали, имало е война, те са унищожили атмосферата и са дошли тук една част от тях. Те, когато идват, вече имало лемурийци и те са се намесили точно както в Аватар, в техния начин на живот, чистата им връзка с природата и връзката с духовното най-вече. Абсолютно, да. Лемурийците са били тук. Лемурия, съответно, по времето на Лемурия, самия континент Лемурия е бил в Тихия океан. Твърди се на места, че е в Индийския океан, но аз много дълбоко вярвам, че е бил в Тихия океан и то много се личи, когато човек отиде в Азия и точно периферията, където е на Тихия океан. Аз съм бил много пъти в Бали и в Филипините. Точно това е периферията и тези хора са изключително удохотворени. Те са изключително отворени към вътрешния свят, към духовното. Те се раждат такива. И много малко те не се интересуват от външното. От външната обвивка просто те не са бизнес ориентирани. Менталното им тяло е слабо за сметка на духовното. Това за мен е още едно доказателство, защото те са преки наследници. Но по времето на Лемурия имало както сега на втора серия на Аватар, има и племена на различни места, така че вярвам, че имало и в Индийския океан, дори тук по нашите земи. Просто там е било центъра, там е фокуса върху това нещо. Аз това щях да питам, ти ми взе така въпроса, кои са белезите, понеже си пътувал доста, кои са белезите, които наистина са останали и ако човек е по-осъзнат, може да ги забележи. Това, което казах, ако започне човек да изследва
особено нали, хинду религията, която е най-древната религия, будистката религия, там тя е базирана на работа с вътрешния свят и с това, че всички сме нали, едно цяло. Няма някакъв външен бог, който ни наказва, ако правим някакви лоши неща и така нататък. Много, много по-различна е гледната точка. Дори, примерно, наскоро бях в Филипините, където има хора, които правят безшевни операции, те ги наричат безкръвни операции, но кръв има всъщност, но са безшевни операции, не остава никакъв разрез и буквално е чудо това, което видях. Така че аз вярвам, че тези дарове също са от това време останали. Когато нали, там шаманката, жената, която е в филма, майката на Етири, мисля, че беше. Да. Да, майка и нали, тя е шаманка, пък баща е там вожда. Те могат да лекуват. Това е останало, все още там го има. И хората, когато отидат на това място сега в момента на Земята, те виждат, че тези хора са различни от нас. По различен начин мислят, по различен начин усещат. Това е останало. Но нека да кажем само, че те са били изключително, лемориците, изключително духовни същества. Точно както във филма. Тях не ги интересува външния свят по никакъв начин. Никакви технологии. Съвсем просто обикновенно са живяли отвън. Затова няма никакви доказателства от тая раса. Те не са сторили нищо. Но вътрешно те са били много дълбоко свързани. Точно както във филма Аватар. С майката Земя и с духа навсякъде. Те са третата раса. Те са третата раса. И как става прехода? Прехода става, идват марсианците, които са нали, воинствено настроени. Те виждат лемориците като едни малки деца. Все едно възрастен човек да отиде на едно 10 годишно момиче, да му вземе играчките, примерно, или куклите. За него няма да представлява никакъв проблем. Те просто са ги насилили. Както видяхме и във филма. И с течение на времето, с течение на годините, тая смес между едната и другата раса, нали, видяхме сега на втория част, вече те имат деца. По същия начин се е развило това. Вярвам, че по един или друг начин Джеймс Камерън, той също е извадил от Вселенската информационна банка тази информация, така че по същия начин с течение на хиляди години е станал този микс и новата цивилизация, която е Атлантида, изглеждат повече като нас, нали? По-далеч вече от аватарите, удохотворени са, помнят това, което им е дадено от Лемурия като духовност, но в същото време тяхната силна марсианска страна, воинствена, е била там, защото тя е нещо, което много залага върху външния свят. И те използват двете неща едновременно и започват, имат спомени за технологиите. Те са имали различни машини. Тоест при тях отново леко духовност, но власт, контрол, материална обвивка, желание за превземане, така да кажа. Къде е все пак плюса от това, което се е случило в Атлантида? Кое е било древното познание, което ние сме забравили и те са държали като възможност за наследниците им да развият? Ами, те залагат върху външния свят. Смисъл, тук може да вмъкнем, че хората, особено тези, които, нали, всеки един зрител, който ще гледа предаването, той е фокусиран малко повече или върху духовното, или върху материалното. Обикновено ние всички идваме от духовния свят, били сме душа, влизаме в материално тяло и след това материята започва да ни превзема. Тогава хората са по-фокусирани върху външния свят. На хората, които не им се получава външния свят, дали проблем в някаква връзка, дали някаква болка, болест или нещо подобно, тя ги вкарва в духовния свят, връща ги обратно. Моето изследване, от моите наблюдения, ми показва, че почти никой не влиза доброволно в вътрешния свят, така наречено духовно. Всеки влиза, търсейки нещо там. Какво търсим?
търсим себе си, вярвам. В смисъл, търсим загубената част от нас. Както мъжът търси жената, нали, това е Ин и Ян, които се сливат в едно, така и ние търсим духа. Но когато сме много фиксирани в материята, ние забравяме, тъй като тази плътност, която е около нас навсякъде, тя ни кара да забравяме. И ние забравяме това цялото нещо. Но нали, този разговор може да го оставим за друг път, да го продължим, но идеята е, че хората възприемат или материята, или духа. Ние сме на път да трябва да балансираме двете. Това е следващата стъпка, която ние трябва да направим. Вече, нали, стигайки до нашата, може би, пета раса, ние трябва да направим баланса между тези две неща, което е много трудно. Но това е следващото. Аз ще си позволя да те върна отново на Атлантида. Какво се случва с тях? Как приключва тази, знаем, велика цивилизация? От това, което те са имали много високо напреднали технологии, разполагали с добър баланс от една страна между материалното и духовното, но в един момент нещо тръгва погрешно и се случва. Какво се случва? Да, аз ще кажа на нашия учител тук, който е от моя ляво, Тод, какво казва по този въпрос, тъй като той е бил атлант. Много добър избор. Благодаря. Той казва, че точно той баланс е бил изключително труден за тях, така че тъй като лемурите са много свързани с духовния свят, аз за това като трябва да казвам, а марсианците повече са залагали на външното, на материалния свят и нали, на тяхната раса е паднало това да могат да балансират. Те са взели духовното, взели са материалното и са израснали много. Наистина много. Нещо невиждано и нечувано от наша гледна точка. Ние не можем да разберем. Те са имали машини за телепортация, летящи чини и всякакви такива неща. Магически жезли. Нека да кажем всички тези неща, които хората са чували за магиосници. Да, пофантазирай още малко в това детайли. Интересно ми е. Да, точно всички. Нека си пофантазираме. Той има една така мудрост, нали, който не вярва в магията, никога няма да открие. Така че всичко това, което ние сме чели или може да се представим в нашата глава за магиосници, магии и всичко останало, те са могли да го правят. Гръцките богове от гръцката митология, това са били атланти. Зевс, Хера, в египетската митология Хор, Тот. Боговете на Египет има един филм. Интересен друг филм на Марвел, по-нов е Вечните, да, Eternals. Така че тези божества, това са били атлантите, просто са имали свръхспособности. Само, че в един момент те са изтървали баланса, защото за да могат да израстват, те трябва да могат да поддържат двете неща, но нека да кажем, че тяхното материално его, материята ги е завладяла и те са забравили. Откъде са тръгнали? Специално Тот разказва в Изумрудени скрижали, че 3 души са направили тая катастрофа. Той казва, че те са тръгнали да дълбаят навътре и са изгубили равновесието. Така че когато човек слиза надолу в подсъзнанието, той трябва да бъде в супер равновесие. Тъй като там един микрон, ако мръднеш в едната или в другата посока, във външния свят катастрофата е огромна. Там всяко едно малко движение в едната или в другата посока отвън прави огромна разлика. Все едно да си представим, ако ние тръгнем на едно пътешествие на 10 000 км и тръгнем с 1 градус изкривяване. С 10 000 км ние сме направили може би 360 градуса, няколко пъти сме се объркали. Така че това е, което е било смисъл. Оттам идва изкривяването. Те са ровили навътре да вземат повече информация, просто изгубили баланса. И Великият потоп, за който пише дори в Библията, това е нещо, което се е случило в Атлантида. Това ги е погубило. Било е спряно електромагнитното поле на Земята, изключено е, и са сменили полюсите. И ледовете са разтопили. Това е Великият потоп, за който се говори в Библията. И за който има много свидетелства. Как древните са разбирали идеята за божественото единство? Ако говорим за Лемурия, те са го разбирали като всичко едно цяло
и всичко е едно цяло, което не се дели и то е на всички, така че те нямат нужда да правят технологии, нямат нужда от специална примерно, политика, нямат нужда едни от тяхната раса да се издигат много повече, отколкото другите. Това е било при тях, докато при атлантите, за които говорихме сега, било обратно, там има много ясно изразена пирамида, в които нали, някои хора, същества са се издигали с течение на времето, които те са вкарали усилия, те са направили усилия, за да могат да стигнат на високо ниво на съзнание. Докато при лемурите те просто са осъзнали, че им е дадено. Нали, това е различен път. Аз не мога да кажа, че едното е правилно или другото е грешно. Това е просто различен подход на дали ще стигнем на едно място права линия или ще заобиколим. Нали, това е различен опит, но крайната дестинация общо е най-съща. Интересното, което гледам в момента е, че съм си записал един въпрос. И сега ми идва друг. Въпросът е дали, възможно ли е атлантите или лемурийците да са съдържали знание, което ако се разбере правилно, ще промени изцяло нашето разбиране за света. Обаче от друга гледна точка се замислям, че колкото и да е забравено това познание, ти самият даде пример с няколко филми. Има най-различни хора, имат различни преживявания, спомени от предишни животи и така нататък. Забравено ли е всъщност? Аз вярвам, че то стои вътре в нас, както казах за Wi-Fi, и ние просто трябва да се свържем с него, за да го изкараме на повърхността. Звучи много просто, нали, но някой път как да го свържем е най-трудното нещо. Има една арабска мъдрост, която казва, че просветлението идва толкова лесно, колкото да запалиш свещ. Нали, проблема е как да намериш кибрита в тъмното. Да. Така че аз вярвам, че знанията са тук, те са вътре, в нас. Въпросът е ние да положим усилия да ги изкараме. Ако човек седи вкъщи на дивана или се фокусира само върху материалното, няма да стане. Трябва усилия. Но има хора около мен, които виждам как полагат усилия и им се получава. В смисъл, пълната трансформация е напълно възможна. От моя гледна точка, за 3 месеца е трудно, но съм виждал немалко хора вече, които правят пълна трансформация за 9 месеца. Като се положат усилия и се тръгне в определена посока. Така че вярвам, че е възможно. Ако ние сме наследниците на всички тези раси, сме петата и осъзнаваме как са приключили тези преди нас, кое е редно да променим, за да не стане същия сценарий? Ние няколко пъти сме били на ръба да приключим. Има едно племе Коги, които те живеят в Колумбия и те твърдят, че през 1999 година един от случаите, в които ние като технологична раса, която сме зависели от технологиите, е трябвало да приключим. И други такива нали, примери има. Но аз вярвам, че ние имаме много специална мисия. Ние наистина имаме една много специална мисия и ние сме наследили и от лемурийците, и от атлантите. Нали, сега в момента технологиите много напредват, в същото време вече има много удохотворени хора. Да, не сме толкова крайни, колкото са били едните в едната посока или другите в другата посока, нито духовно, нито материално. И аз вярвам, че на нас не е дадено да направим баланса, тъй като съзнанието то е като една пирамида и ние сме петата раса, нали, така започнахме в началото. Ние сме петата раса и аз вярвам, че петата раса държи ключа към баланса за цялото сътворение, защото от едната страна са първите 4 раси, слагаме 1, 2, 3, 4 и от другата страна е 6, 7, 8 и 9, това, което ще бъде в бъдещето и ние сме петата раса, тъй като петицата се води Христовото число на Христовата енергия. Нали, Исус е човека, ние говорим за Христос, за тази енергия. Това е един човек, който ни е дал пример. Как от човек може да стане Бог. И нали, той е пример да го следваме. Той дори си ми е казал, че тези неща, които аз правя, вие ще ги правите дори и повече. Така че ние сме по средата, петата раса,
И аз вярвам, че сме на върха на пирамидата. Майите имат едно много интересно вярване. Те вярват, че сътворението е като едно дърво и корените е нисшия свят. Това, което, нали, Библията нарича като дяволи се, така, като ад. Аз по друг начин избирам да го гледам, тъй като кажеш ад или зло, много страшно. То е просто хаотично. Енергия, мрак, отрицателна енергия, не е толкова страшно. Просто е енергия. И това, което е горе короната, където дава листа и плодове, това е така наречен ангелски свят или положителен свят. И ние, нашата раса, сме по средата стеблото. И само ние можем да видим долу и горе едновременно. Затова, нали, едните същества отгоре се дърпат за нас, другите отдолу дърпат за нас, ние малко така се чувстваме разкъсани. Но аз вярвам, че ние можем да променим абсолютно всичко. Ако си представим едно малко дете, което е първи клас, 7 годишно, и в което родителите му се карат постоянно, не се разбират, имат проблеми, както знаем в момента е много сложно в света, в който живеем, повече двойки се разделят, карат се, не се разбират. Точно поради тази причина, че едните са в единия свят, другите са в другия свят. Ако си представим, че едно дете, което е в първи клас, дръпне родителите си за ръцете и каже: "Нали, мамо, татко, за какво се карате? Не виждате ли, че това създава само проблеми и ми причинява болка за мен?" Аз съм сигурен, че тези хора ще застанат вцепенени и ще кажат: "Наистина, защо го правим това?" И аз вярвам, че ние сме петата раса, която сме върха на пирамидата. Не сме супер духовни като лемурийците и не сме супер материално напреднали като атлантите технологически, но аз вярвам, че ние имаме силата да задобрим ада и рая. Прекрасно. Това не ни ли прави и най-отговорни? Наистина, вярвам, че нашата отговорност е огромна и може би затова доста голяма част от обществото все още се дърпа. Тъй като малко като, нали, да си помързаваш събота или неделя, ако, да кажем, си работил и искаш да поспиш малко повече. Те просто искат да поспят малко повече. Ако осъзнаем обаче от една друга гледна точка нашата отговорност и всъщност, че ние сме баланса, тогава отговорността не е ли нещо позитивно, нещо приятно, нещо с което ние да вървим, не да го изпитваме като тежест, която сякаш никога няма да си тръгне от нашите рамене, а по-скоро да вървим с нея. Аз вярвам, че отговорността е най-якото нещо и най-готиното, което може да ни се случи. Хората го виждат като тежест просто защото не искат да го приемат. Тъй като в тяхната глава е било набивано от самото им раждане, че те са незначителни. Повечето, ние сега последните, примерно, пак казвам, 5-10 години нещата се промениха, но преди 15 години, 20 години и все още на много места в България е срамно да каже човек, че отива на психолог или, примерно, търси помощ за вътре, това, което се случва в него. Ние за всичко по някакъв начин го правим. Нали? Чакаме да се чупи колата, да отидем на сервис, нали? Вече като не може да ходим, отиваме на лекар. Психологията всъщност е наука на душата и това е какво се случва вътре в нас. Така че от малки, като ни убеждава, че нещо не е наред в нас, и постоянно ни кара да гледаме другите хора какво правят, да се чувстваме неудобно, да ни е срам и всичко останало, то ни потиска. И след това, когато един човек е отгледан по този начин, той се чувства слаб и обаче в същото време той чувства, че има огромна отговорност към цялото сътворение. И това нещо създава вътрешен конфликт в него. Хем имаш огромна отговорност отвътре, пък хем отвън се чувства супер слаб, защото, нали, там роднини, приятели, общество, родителите, всички са карали да се чувстваш слаб. Така че за мен ключа е хората да се научат да се подкрепят и да се уважават едни други. Това е най-важното. Нищо друго няма никакво значение. Знания и всичко останало са просто подробности. Ние трябва да се спомним, че трябва да се подкрепим едни други и че всички сме в един кораб. И ако си отишъл на края на лодката, нали, само защото водата не е при теб, която влиза в пробитата лодка, това не означава, че рано късно ти също няма да се отдавиш. Така че... Пламен Топузов, изследователи на реалността, поклони, благодаря. Благодаря за поканата.
Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате, и приятно изследване. Света на непознатото.